Намираме се под моста Чавдар, където днес като съботно занимание с група съмишленици от Възраждане решихме да преобразим една от колоните под моста, като преди това беше надраскана с най-различни графити. Съответно ние изрисувахме българското знаме на около 150 квадратни метра. Около 15 метра е дълга колоната. Смятам, че стана много по-добре от това, което беше. Със сигурност това е поредица от събития, които ние правим. Направили сме още няколко такива и ще продължим да правим такива, защото смятаме, че е много по-добре да се гордеем, че сме българи, отколкото да наблюдаваме всички тези графити в София, които грозят града ни. Така че благодарим на всички за подкрепата. Между другото, страшно много коли, докато минаваха, ни подкрепяха. Благодарим ви за подкрепата, споделете видеото, а ние ще продължим да се занимаваме с такива хубави инициативи. Споделете видеото, а ние ще продължим да се занимаваме с такива хубави инициативи.